Много силен матч на Бонев, ако не се лъжа. Какво представляваше националния отбор в този период? Предполагам, че бил изграден от футболисти на Левски и ЦСКА. В повечето случаи така беше, като изключим няколко футболиста от Пловдив. Там беше Чико, Дерменджиев, Бонев, Попето. Но да си призная честно, сега като гледаме тук от няколко години няма защитници, няма център халфове едно време. Аз си спомням 69-та година, когато играх първия матч. Бошко беше треньор. Беше изключително трудно да се наложиш на национален отбор. Пенев, Иван Димитров, Жечев. Трябваше някой да се разбуде.